Здравейте! Както знаете, аз бих белгийците и сега ще играя срещу Босна и Херцеговина. Те са по-добри от мен, но белгийците бяха по-добри от мен и пак ги бих. Само да кажа, че ще казвам само имената на хората. Нямам да коментирам нищо. Божино ще стреля. Долен десен надолу. И Водович. В десен. Не познах. Ой, Попов. Какво направи Попов? Земя в гол! Какво спасение! Какво спасение! Манолев! Манолев! Миколич! Браво е! Браво на трена на България! Миланов! Добро спасяване! Планац! Трена на България не учи момента. Гаджев в левия долен ъгъл. Сега ако се печеля. Продължаваме. Дяков! Вкарва. Сега ако спася печеля. Трябва да спася. Бразилка. Занев те стига до линия вода. За малко да спаси вратаря на кола. Сега трябва да спася. Той е млад, много не познавам. Лунец беше това. Бандалски до линия въгъл. Вкарва. Сега според мен ще бъде вдясно този път. По средата. Маджак беше това. Иванов десния гол. Скарва. Какво ще продължи това? Джорджич. Бодуров. Бодуров карва. Накрая вече тъпитам в левия гол. И печеля. Защото не оцели вратата. Продължавам срещу Германия. Там имаме много, така че малко трудно да спечеля. Дождане.